Така, здравейте, потребители от YouTube. Аз съм Никиник и сега ще продължим Outlast. Се чуете, защо? Защо почвам така клипа? Защото играта ми крашва. Играта ми крашва като снимам. Не знам защо ми крашва, но знам, опитах се явно 10 пъти се опитах да такова клип, да снимам клип, се опитах явно 10 пъти да снимам клипа, ама сори, съжалявам, че не сте видяли какво се случва от играта, но много сори. Who's this? Много сори. Maybe Father Martin's man. Maybe. He looks nervous. I would like to kill him. As would I. The preacher asked us not to. It would be impolite. Not here. We give him a running start. There's an idea. And when we kill him, we kill him slow. You Как? Може да ви изтресна на хора. Аз знаете, моля ви, пишете в коментари, че аз съм най-тъпия, защо не си снимал на това нива, защо не си снимал как продължаваш играта. Еми хора, просто. Опен, трябва да се преинсталирам. Аз съм преинсталиран. Не само да се преинсталирам. Трябва да... Да. Просто... трябва да се преинсталирам. Те да го знаете, че трябва да се преинсталирам. Просто това трябва. И да не ми се сърди, да много ви се моля. Каза нещата и не може да кажа. В смисъл, може ми, ама той не знае, че си трябва да поддържа всичко. Просто хора не ми се сърдите. Ако искате ми се сърдите. Добре, като ми се сърдите, въобще няма проблем да не снимам клипове. Ако искате ми се сърдите, ма аз явно ще снимам клипове. Някой да ми даде минус, някой да се прави много смело, да ми даде минус. Да ми... Оу! Damn it! What the fuck is the matter with you? You weren't invited to this! God Хора... damn sicko! Ужас, хора, ужас. You're sick! Казаната страна. Като не се случва. Спътика и яблоко.
relax and wait until I finish. But I say so for you. Just wait. Caramba, mano. Sim, vamos. Така, това ще е за този епизод и чао. От мене и чао.